И здравейте хора, аз съм Дени, до мене, не Дени, така да, Здрасти Гошко, аз съм Да. Харито. Същия. И днеска ще играме на новата версия и да, what? Така. Сега ще ви кажа какво се случва. Значи, обзето, това, което се случва е, че трябваше да върнем една версия назад поради технически повреди, този компютър е много зле. Да. И върнахме една версия назад, това е епизод 8 най-вероятно, не съм сигурен, да кажем, че е епизод 8, не знам дали е епизод 8. Ще видим после. Ще видим. И се връщаме и гледаме, че действително започваме от нулата, което мен лично не ми харесва. Нещо много бъгна. Добре, аз викам да се върнем. Сега ще се върнем на 1.15 пред вас и ще видим дали стане работа отново, защото... Да. Така, тук се научи не експлора. Вот, имаме да лайкна с повече на се. Това на глупо е, обаче инвентара ми се е сейвнал. И ще я върнем на 0.15. Добре, айде. В клип ще го върнем. Само тук, нали? Я изчакай само малко. Така, чакаме. Да, трябва да видим нещо, чакай. Трябва да видим нещо, защото не знам какво се случва с света. Действително си имахме много сгради и изведнъж бам, нито една имаме Да, само както видяхте. едно иглу. Това е ролбак, ама огромен ролбак. Ще го заредиме на нова версия, но аз мисля, знаеш какво ще стане? Какво? Ако върнем на 1.15, просто ще си е на 1.15 със същото нещо. Което означава, че се предсакахме много жестоко. Сега ще видя, нали имам сейв на World, Да. Нали го купна. Добре, че го сейвна. Да, сега ще видим. Сега ще върнем пак на 1.15, защото виждате на 1.14 какво се случва. Да. Много И само OP. да оправя света, ето го. Това трябва да се прави извън камера, но пука ни са. Ще го замъгля после. То няма какво да замъгляш толкова много. Не си показал IP-то, така че... Така че си добре. Ето го света, пускаме на 15. Пускаме го и в момента чакаме. Когато зареди... всъщност, когато зареди ще пуснем клипа пак, ама той ще зареди прекалено бързо, защото този лаптоп е от старите. Да. Компютър. Така, нека да видим сега какво се случва. 1.15. Айде, моля, давай. Така. Добре, живи сме, няма да сменяме повече версии. Имаме всичко тук направено. Здравейте хора! Почваме от сега, като цяло. И здравейте хора, аз съм Харито, тук с мен е Дени, днеска той Гошко. Същия, добре. Днес ще цъкам. Това е епизод 8. И 8 или 7, не съм сигурен, ще го пиша в заглавието. Да. И днес ще правим някакви неща, продължаваме. Миналия път направихме това и кулата, но честно казано, миналия път беше отдавна, аз честно казано не помня кога беше миналия път, да. Сега ще видим в този епизод какво ще правим, защото все още не знаем какво се случва. Нека да излезнем и да отидем на някъде, смисъл. Ще правим нещо интересно в този епизод, понеже ще ви доскучава да правим само там или това, да или копаем, това, или да копаем. Затова ще експлорнем малко World-а. Да. Една карта нямаше да ни никакви. По принцип, сега ще се върнем да се оставим някакви неща, да вземем някакви неща. Тези Exploration епизоди са най-интересни, които ще покачам. Да. Сега ще се върнем, ще отидем да таковаме, момент само да... Готово. Чакай, аз... Къде ни бяха честовете? Да, тук. Аз съм от колко време не съм играл тази игра и ми се струва супер странното. Ще си оставим, оставаме това. Опа, това ще ни трябва. Това дърво го има на доста. Замислиш това, да. Аз не мисля, че това ще ни трябва, честно казвам. Аз не мисля, че не е друго ще ни трябва. Храна, например. Храна. Опечените. Виж, Да. Мисля, че ще издържиме. Така че, нека да експлорваме. Трябва да запомним координатите. Лично ще видим гордо колко са. Така, координатите, така. 4000, минус 4300. Така, момент само да помня.
Минус 4300 И на 560. 560, но аз би го закръгил на 600. Ма това са 40 блока се кача. И отиваме. Надявам се да запомним това число. В случай, че не го запомним, това ще е много зле. Сега некъде е. Мисля, че... Айде на там, да. Без и тръгнахме. Всъщност, чакайте, сега ще видим дали на там или на там. Къде ли мога да има по-интересни места? Аз тръгвам на там, но Да, е така. Ще направим едно като кръгче, да. Някакво кръгче. Да. Тък му ще... Леле, какъв капан! Това между другото верно е капан. Да. Minecraft Tutorial да ни тролва. Чай искам да го пробвам да се кача горе. Чакай сега. Какво беше? Е така. Аз го прескочих. Охо. Това доста Добре, правихме капана. Да. Продължаваме. Тук има цветенца. Ще ги взема не защото... не защото... ще ги вземем. Да има, Може да ни потребват някакви. можем да направим голяма декорация на къщата, така че ще съберем някакви такива случайни работи, като данделяни. Те няма ги взимам, защото ме мързи. Грозни са. Тъпи са. Не струват за нищо. Да. Пясък, пустинята. В... Тато. Да. Какво е това? What? Това да не е село. Има иглу горе между другото. Леле, още едно игло. Още едно иглу, добре. Да, верно. Значи този сезон е пълно с игнута. Игнута. Значи колко общо имаме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 тук общо. Действително са Има едно ледено е там. Добре, намерихме село, което... чакай, аз радиам, чакай. Намерихме село, което... Е доста готино. Което не е зле, защото ще го изтарашим цялото и ще вземем селяните към нас. Да. Трябва да направим някакво... Ние сме викинги. По море не моля да ги прекараме някакси. Може. Ама не знам как става. Добре, айде да видим тук какво е. Викинги. Охо! Взема направо целият чест го чу. Добре, взимаме целият чест. Има печка, която Е празна. е празна. Изпечи картофите с честа. Сняг ще... Сега с чеснок сос. Иглута. Тук много иглута, бе. Верно. Иглу. От първия епизод имаше голям хайп покрай тези иглута. Мини през покрива като асасин. Да, малко скучничко. Да, още едно иглу. Още едно, тук само легла има. Някакви селяни постоянно си говорят. Говорете си. Iron Man. Какво е това за трупване? Не. То друго се Това тук са едно не е така. Я вижте какво имаме. Имаме Brewing Sand. Ще правим по-шени. Да, другия епизод отиваме в Недъра. Така. Тя няма работа вече. Те нямат работа. Всъщност имаше, ама аз взех... Бля, тук няма нищо. Вземай. Вземе камбаната. Златно е. Това е златна камбана, да. Ще бъде отгоре на къщата ни като центърче. Някой се забрал вратата отворена. Вземай. Това ни трябва. Още едно имаме. Ние имаме такова. Да, още. Добре. Капани на мобовете, защото все пак ги реже на две. Да, то ги реже на две, така че... Тук имаме... Имаме всичко. Червено легло. Червено легло. Дай да вземем червено и вземем и синьо. И аз ще на синьото. Окей. Вземи камъните, ако искаш. Вземем... Да има. Вземем това. Колкото и да е глупаво. Ето какво може да вземем. Това ни е нещо, което не може да си го крафнем. Поне аз лично не знам как се крафта лантърн. Как се крафта лантърн? Майче беше с Iron Nugget. Ние нямаме такива, как се каже спокойно. Там горе има още нещо. Да, но ще спиме в червеното легло, така че ще трябва да преспиме тази гадна студена вечер. Той деня е студен тук. Имаме печка, в която ще има това. Да се качим нагоре. На планината. Ще се качим нагоре, първо ще отидем до там. Но преди да стигнем до там,
ще легнем и да. Така, това са ни координатите, помним ги, защото ако не ги запомним няма да е добре. Да. Каква ме лопатата? Няма такава. Тука... Чакай, какво беше онова? Кое? Има едно синьо там, това е котка. Къде е синьото? Това е черно. Да. Аз се кача още нагоре. Така, качваме се горе. Това са промоус. Така, охо, тук сме на Еверест. Аз се качих най-горе при лантърните. Там изглежда готино. О, да. Там може една скамейка да направим да си починем. Да, може и направо си преместим и глутата тук. Да. Това няма да е лоша идея. Ще бъде малко така готинко. Това е много готино, мен. Еверест ли се нарича? Това се нарича планината Еверест, да. Да. Стопихме повечето сняг. За надолу. Да видим какво стана надолу, искам да видя. Замина, стана цунами. Добре, тук покрай лантърна ще оставим едно легло. Да се знае. Ще оставим един чест. Защото тук някой ден ще дойдем и ще живеем. Да. Това дърво няма да го махаме, това ще ни е декорацията. Ще сложим едно килимче. Да се знае. И да се знае, че има някой. Да. И... Не, сам да си го вземем. Ще си ги вземем за нас другите. Това е хубавото местенце. Така заставаме, за да може да има тъмнел тука. Така, добре. Така, продължаваме, вънка някакви бокуци лаят. Скачаме. Какво си просам? Какво съм про? Аз за малко да не го нацеля, смисъл. Мен беше целта тука, не във водата, защото ако паднеш в водата, умрат. Ако паднеш във водата, ще умреш. Да. Затова внимаваш. Обаче сега имаме друга мисия с тебе. Да вземем малко дръвце. Значи тук. Защото вземем още 4. Така, имаме точно 9 дръвца. Това ни трябва. Така, взимаме. Правим един таблет. И правим една лодка. Ще се прибереме. Но, за да направим цялото нещо, за да е още по-интересно, за да е най-интересно, правим така. Айде! И си отиваме. Да. Всъщност, малко трудно ще си отидем. Лопатата е такова и тия напад да стане. Така. Давай. Тъпия пат, колко ме. Избягахме. И така, печува, в момента сме с селянин, който по не знае никакви... Опа. Какво е това? Бягай, Дейли, бягай! Гоша, бягай! Нападат ми! Чакай, че не забравя как се кара лодката. Виж опитата да я убие, давай. Иха, каква е тази стрела отдолу, бе? Да. Така, отиваме си. Настигай, давай. Там още ма... Давай, напред. Ще оставим селен... Като змей, бе. Дет скача така като змей. Да. Къща ни трябва да... Ето го, да. Селен на тук ще го оставим. За малко да ни убие. Всъщност, ние не трябва да го оставаме тук. Нищо. Трябва да се спасим. Той го няма. Ето го, бе. Бягай. Сега ще го намеря и ще го убия. Добре, гаро. Леле. Сега идва за тебе. Къде си, бе? Леле. Добре, да... Как си толкова бързо? Охо! Той ни помага този звер, гледай, бе. Той е бил мил. Да. Обаче имаме мисия в момента. Трябва да прекараме... Ама всъщност оттам ще е по-близо, така че ще минем оттам. Защо толкова лагва? И това е, ние сме на комп за 700 лева. Не съм ги борил на един кръв. Там какво беше? Да, някаква риба, пъфърфиш. Не харесвам такава риба. Тук сега. От тук вече нямаме... Да видиме. Давай в нея си. В момента имаме селянин да прекарваме, така че в други епизод можем. Сега, нека да пробваме някакси да прекараме, защото... Не знам дали виждате, но ние сме близо. Да. И е хубаво да... Всъщност, пичове, понеже вас няма да ви е интересно това копане, ще се върнем, като го изкопаме и ще го телепортираме. Змей, какво става, бе? Не знам дали иска да ни убие или да ни помага.
Той ни помогна вече. Леле, удрете! Къде бе? Ало! Тоя път, къде тръгна да ме удра мене? Казах ти, че е лошо. Верно е. Така, ще се върнем като изкопаме това цялото нещо и да. И това е. И така хора, върнахме се малко, направихме някои неща, като например направихме този огромния улей, който отива до базата ни. Да. Осветихме малко, всъщност има някои неща, които мен лично много ме дразнат при осветяването, че блока замръзва и действително става прекалено зле. Да видим нещо друго, трябва ли ни от тук? Не сме сигурни дали обаче ще работи. Не сме сигурни на 100%. Всъщност от тук няма да стане. Не, ще пак Момент. Слагаме това. What? Какво ми бе каже, бе? Какво се случи? Така, стой, така. Как взехме това блокче вода? Водата е. Чак, добре, всъщност не е по-лесно така че... Така, окей. Нещо бъгнахме играта. Чакай, не, аз сетих как става, обаче се бъгна. Добре, тук трябва да го доизмислим. Другия епизод сигурно сме го доизмислили. И сега, за да си улесним пътя, ще направим следното. Дай да видим дали тук е водата вече. Ето тук падаме. Лойката не си работи между... Не, чакай. Добре, слушам ти. Къде е лопатата? Ами тя би измина. Не, измина. Влизай в лодката, ей! Добре, това е по-трудно, отколкото си мислех. Трябва да го доизмислим. Не, сега няма стане, виж, че той ще потъни това. Ами е там да стоим. Той там малко трудничко, той ще стои насам. Не мисля. Добре. Добре, другия епизод ще бъде измислен естествено. Сега просто ще го накараме да избяга и ще го откоме по друг начин, тъй като тук начините не са по този начин. Аре бе! Къде съм от тук? Ще ти хареса и там. Да, отивай. Целта ни е да се качи горе, където беше се качи. Аре бе! Да, днешният епизод ще бъде селянин. Селянинът. Така, отивай, върви. Добре, The White Villager. Принципно можем и по друг начин да направим работата, но е по-трудно. То е да го бъде... Еме, пробва пак с лодката. Давай. Ето го. Само сега. Ема той стиза в лодката, което е на Чакай. Добре, ами... Ето тук тия ще ги изкопаме. Той се ще избяга. Верно. Може да слагаме някакви стълби или слабове. Има някакъв потъна лодка. Това ще бъде. Добре, я пробваме така първо да го слагаме. Така, ти го е така и ще ми го така. Добре. Да, време е. Да видим дали логиката ни бачка. Това не го лечи. Това е страшно места. Ами, пичове, най-вероятно няма да го правим с вода, ще го направим с нещо друго, като например... Примерно, може и лава. Така, идва сега тука. Понеже... О, не! Така, момент. Майнкрафт логика. Логиката на Майнкрафт е желязна. Нека да се под... Ами ще трябва по друг начин да стане работата, тъй като така не става. Ще измислим друг вариант. Така, спираме. Имаме да не го ударим естествено. Трябва да си вземем... Чакай голема начин. И трябва да ходиш нагоре. Отивай нагоре. Може да го примамиш с въдита или с професия.
И така може, но... Вземи броинг станта и го слагай и той май станал. По-надалеч. Ей, тук трябва горе да го качи и всичко е... Всъщност не тук. Да, всъщност тук. Той. Не яжо е! Добре. Ами, по-труден начин стана работата, но стана. И се видяхме, че това е начина. Така. Ето. Ето ни го пътя. Умно, той си изгуби професията, така че всичко е под контрол, само не трябва да падаме. Да. И не знам кога се натрупа толкова много сняг на този път. Звучи са много добри. Да. Все едно оня идва Бащан, ремна от Саул. Помня епизод. Така, и почти стигнахме. Малко трудно беше. Това трябва да го доработим тук, иначе мен ми хареса. Парзалка, за по-бързо. Парзалка. За пристанището. Тук обаче има съндъци. И май. Не. Нали направихме специална стая? Айдам. Не. Тук може. То не е точно така, тя е от другата страна онова за сараните. Или може да направя тук. Ама той е един блок вътре, то няма сане. Не, тук също ще искал. Не, тук е фермата, не. Ще го вкараме тук. Тук да щупим мозката и после ще запълним тия дъки и ще разхожда из база. Добре. Добре, дай го такова. Така. Ами... Общо това ще таковаме този смисъл, ще премесне малко да докараме втория селянин. Който... Благодаря за щупването. Който да може да е по-лесно да се придвижат работите. Така, не знам защо така лягам, така че. Но да кажем, ей така. Тук торче се щупи, но карай. Трябва да направя друга лодка обаче. Може би. Не, ти трябва ще щупиш. Не сега ще запълниш тия. Така. Обаче имахме ли? Аз имам такива блокове. Имам, добре. Имаме няколко барел. Да. Така, сега правиме така, само че тук няма да има прозор, че е така по-скоро. Майко! Значи този Саландур ще го убия, аз ти казвам. Ето какво по-добри условия за живот, за той да чупи растения. Добре, също тук, то няма как да е тук иначе, така че ще оставим някаква стълбичка тук. Защото виж ти като падне. Обаче имам чувството, че ще излезе навънка, нещо. Ама добре, сега ще го оправим, ще го запълним с крафтинг тейбъл. Нямахме ли тук някъде? Само да не ползва вратите, да не избяга. Дай му легло да се връща при него през нощта. Има легло точно в една стаичка, е там, дето аз спа. Да не си го е взел за себе си. Не мисля, че си го взел. Ето. Дай му някаква професия, ако искаш да не бяга. Сега ще... Ама това е професия, но му дам. Аре, е такова. Барел. Фишермен. Фишермен, добре. Ма ние имаме ли свободни барели, принципно? Имаше в тези така. Тук някъде, чувам го. Не, подмина. Другия коридор. Ай, тук не. Той е взел. Фермер, то всъщност добре да е фермер. Ама той как е станал фермер като... Не бе, това е фишермен. Как го изяда? Аз не цъкнах бутона лът. Добре, пичове, ще прекъснем епизода, за да докараме втори вилиджър. Не, направо айде всички сега. И тогава. Дай да спим. Всъщност, нека да лягаме. Ами, ако искаш един час от епизод... Не. Много ще се качва. Верно си. Добре, какво правим сега? Дай да докараме всички сега, и тогава. Добре, сега прехвърляме на обратното. Също прехвърляме на обратното. Какво? В момента ще се пробваме да прекараме другите селяни. Всъщност, то ни трябва само един още, да ти кажа честно. Хубаво е после... После да, ама нека първо двамата, пък после ще го видим. Да, ще ни трябва лектор. Лектор, това е едно от важните неща, което ще ни трябва. Нека да преместиме тези простоти. Всъщност, това ще ми трябва, така. Да, смисъл... Стой, че тук да го ползваме.
Така. Ще прекъснем този епизод, за да вземем още един селянин. Естествено, ние другите селяни ще ги оправяме, но ще прекъснем епизод, за да вземем още един селянин и да. И така, хора, върнахме се. Така, вече имаме втори селянин, който взе фишерменската професия. Сега някакво направим. Имаме вече два селянина. Сега, следващата ни стъпка, която трябва да направим, една от последните, трябва ни дърво. И ни трябва книга. Това също, но книга също трябва. Книги. 3 книги. Чакайте да... Трябва ни кожа. Кожа, ние имаме ли кожа, защото аз... Значи имахме някъде. Чакай, ще взема от... Да. Не стават, така че... Добре, имаме книга. Обаче ни трябва букшелф. Значи това е доста хартия. Добре, всъщност не имаме, така че... Да. Това са 9. Ето ни един букшелф, да. Така. Ето ни букшелф. Как се прави това чудо? Със слабове. Дървени слабо. Добре, правиме го. Значи Вуаля! Имаме лектърн, който ще бъде ето тук. сега трябва да им чупим професиите. Ама сега е проблем, защото има много барели. Ами знаеш какво? Ще го отделиме. Да. Тия да не крадат, бе. Така. Те някак да се срещнат, защото ние ще го заграда този. И този ще тръгне някъде. Водата е станала на лед. Аз не знам колко торчи трябва да поставя, за да... Слушай всички торчи, бе. Усети го едно хубаво на себе. Надявам се да не става на лед вече. Ясно. Така, този идва насам, което имаме напредък. Сега, да, тръгвай. Отиди на някъде, не стои... Чакай, имам идея. Страшна идея имаш. Браво! Много, това беше най-мото нещо, което някой си правил. Така, ето, виждате ли как Хари взима... О, да, вау, добре. Взема контрол над компютъра. Чакай, така. Не, друга идея имам аз. Абе, този е всичко. Зелени. Не, абе, нямаме някакви работи, ще се опрем. Така, за да не стане лава... Слушай го под този. Сега изкопай още едно надолу. То няма да захваща водата това. Бе, без полко. Изкопай още едно. И там служи лантана. И сега над него. Добре, така става. Добре, нека да насъдиме реколтата, която Хари опустоши зверски. Така, това ще са ни... Гледа колко картофа имам. Колко много картофи, нали? Така, рандомни. Малко... Така ли, моркови картофи са ни в главата, аз не мога да разбера. Така, вуаля, ето ни е фермерската. Сега, той не мога да разбера защо седи тук. Лектор. Аз го взех, обаче ето това е минуса на етея. Селянин, ела тук, че Сега, този селянин не знам защо, но не мърда. Целта ми е... Дай му да вземе някакво жито, например, или хляб. Един. Не, в смисъл хвърлим го, да. Ама не, хляб иска. И не там, ето къде си. Ето. Ето къде му го хвърли, да. Давай, сега го служи. Като котка го такова. Бързо, отивай и го запълни това блокче, бързо. Отивай. Давай. Чакай. Това не трябва, видиш ли? Сега ще остава лектърна ето тук. Трябва да няма въздух над него, трябва да има въздух над него. Трябва да му щупиш него. Тя е щупена вече. Аре бе! Да не трябва да му е на нивото. Попак, стой. Сега ще избяга. Ето го! И това трябва да го после да го доработим. Трябва ни ферма. Всъщност това вече това... Sugarcane ферма за листа, за да емералд.
Това също, така че това ще бъде в други епизод. Да. Нека така вече има професия, така че всичко е наред. Еми хора, надявам се да ви е харесал този клип, беше много дълъг. Не знам колко време, то ще го имаме. И да, аз бях Гошто, това беше Хари. Аз съм Еди, да. И това беше и да. Добре, айде, чао.